Казвам се Димчо Великов, от град Сливен съм. За доктор Петканска мога да кажа само хубави работи. Бил съм неен пациент в течение на 1 година. Напълно съм излекуван от нея. Мои приятели, близки, също които са били при нея, са много доволни. Благодарности всички, аз към нея, да бъде жива и здрава. Казвам се Мариана Иванова, на 31 години, от град Сливен и съм пациентка на доктор Петканска. Познавам я от дълго време и тя за мен е един страхотен човек и специалист. Винаги съм се доверяла на нейните решения и много хора знаят за това. Благодарна съм, че я познавам и все така да бъде всеотдайна към хората. Казвам се Снежана Момчилова, от град Сливен, на 43 години. С доктор Петканска се срещнахме по повод здравето на детето ми и се обърнахме към нея като детски хирург. Безкрайни благодарности към нея за грижите, за топлите думи, за вниманието, което ни оказа. Сърдечно благодаря. Казвам се сестра Драгиева, работя с доктор Петканска от няколко години. Радвам се, че съдбата ме срещна с такъв човек като нея, толкова всеотдайна и с прекрасна душа. Доктор Петканска е невероятна не само в професията си, а и с топлото човешко отношение към всеки пациент, прекрачил прага на кабинета й. Голяма мада давам. Така. Да. Аз съм Яна, познавам Сабина от много време, познавам като добра майка, като добра съпруга, като добър човек и доктор. Призовавам ви да гласувате за нея, защото тя ще направи от невъзможното възможно. Тя е човек достоен за вяра и човек достоен за подкрепа. Пожелавам ти успех, Сабина. Много благодаря. Аз съм доктор Сабина Петканска, работя като специалист хирург по обща и детска хирургия. Кандидат съм за народен представител в регион Сливен от коалиция БСП за България. Благодаря на всички мои приятели, колеги и симпатизанти. Ще разчитам на вашата подкрепа с бюлетина номер 10, преференция номер 11. Доктор Сабина Петканска. Благодаря.